Кой Ще е следващия човек, който ще прави тройка. Единственият човек, който от тук е най-вероятно да прави тройка. Ти не помниш ли историята на Мария? Оле! Знаем историята, не? Добре, ще гласувам за себе си. Гласувай за себе си. Той би си продал душата за най-малко пари. На мен е Марчето, да. И аз така си мисля. Мария ще се продаде за много пари, само да ви кажа. Кой е най-вероятно да има криза на средната възраст? Ето, ала! Аз вече съм Дежо, жив. пак ли съм аз? Не. Кой е най-възможен да пише приятна на бившия си? Я да покажем всички. Я да видя, айде ми вземе тази карта. Това е перфектната игра, ако искаш да се скажеш с приятелите си и да разбереш кой колко добре те познава и кой какво мисли за теб всъщност. Има гигантско тесте с най-различни карти, с кой най-вероятно да. Качеството на картите е много добро и наистина са много интересни. Каквото не ми харесва. Ако всички сме психотерапевти, кой е най-възможно да спи с пациентите си? Те ще ходят на психолог после заради нея. Пауза да ви обясня набързо как се играе. Има един, който го наричаме разказвач. Той вади карта от тестето и чете условието. След това избира една карта от абсолютно всички карти с самоличности, я поставя на масата с лицето надолу, гласувайки за това, кой според него е най-вероятно да направи нещото. И останалите се опитваме да познаем за кой е гласувал този човек. Може да си въвеждате точките в ето тази книжка и примерно който победи получава някаква награда. За най-голям загубеняк на групата, например. При нас, разбира се, победи Марчето. Просто влизате в Тему, слагате моя код в търсачката. Ето тук ще ви го изпиша на екрана. И ето играта е за 0 лева и може да си я поръчате заедно с още много други.